И здравейте, приятели, аз съм Аяка БГ. Сега този клип ще е да отваряме кейс. О, забравих да ви покажа Удия БГ тук. Да, е верно. Ти е Удия БГ. И сега този клип ще е за Shadow Case. Ще го отварям. Ето го ключа. И дано да ми се падне нещо хубаво. И да погинем нещата. Аутоснайпер. Аутоснайпер. Хубав е. От най-тъпите. Да. Използваме ключа, да се надяваме нещо хубаво да не се падне. Като гледам няма много хубави неща. О, мага хора. Какво е да падна? Спах снайпер. Автомак Мак 10. Имам го същия. Трейдни ми го. И това беше, хора. Видяхте какво ми се падна в Shadow Case. Ето, хора, да ви покажа, че го имам същия. Чакайте да го намеря. Да, ето го. Ето го същия. И това беше, приятели. Дано съм ви харесал. Абонирайте се, харесвайте клипа. И чао. Може да играем заедно. Да, ако искате, ще ви дам името на Steam акаунта ми. И може да играем заедно с CSGO. Или ме добавете. Да, и Удия БГ. И чао.